Българската народна банка има изключителното право да пуска в обращение български банкноти и монети, съгласно Закона за Българската народна банка. Банкнотите и монетите, издадени от Българската народна банка, са законно платежно средство и задължително се приемат за плащания в пълната им номинална стойност, без ограничения на територията на Република България. Българската народна банка осигурява печатането на банкноти и сеченето на монети и опазването и унищожаването на изтеглени от обращение парични средства. Монетата е метален паричен знак. Това е парче метал със строго определена форма, тегло, сплав и номинал, което има функцията на законно платежно средство. Обикновено формата е кръгла, но са познати и монети с друга геометрия, във вид на опростени фигурки или квадратни. В хода на историческото развитие като най-практична се е наложила кръглата форма, заради своята простота на изготвяне и защото е най-удобно за пренасене и съхраняване. Монетата има лицева страна, на която се поставят номиналът, емитентът и други символи. Обратна страна, на която обикновено са изобразени герб, лице на владетел или други символи. Гурт, ръб на монетата, считан за трета страна на монетата. Лицевата и обратната страна на монетата са част от иконографската схема и художествения проект. Гуртът също е част от художествения проект и носи допълнителна информация. Той може да има назъбен или главък релеф, надписи, геометрични фигури или други елементи. Българска народна банка емитира два вида монети – разменни монети, които използваме в ежедневието си, и възпоменателни монети, които са предназначени за ознаменуване на дадено събитие, личност или тема, или за колекциониране. При пускането им в обращение и двата вида монети са законно платежно средство. Дизайнът на монета се определя след провеждане на конкурс. Комисия от БНБ, консултанти на БНБ от различни институции и представители на монетния двор разглеждат и оценяват постъпилите за участие в конкурса проекти. Крайното решение за дизайна и пускането в обращение се взема от управителния съвет на БНБ. Техническите параметри на монетите се определят с решение на управителния съвет на БНБ. За разменните монети се използват най-често сплави от неблагороден метал, а за възпоменателните монети най-често са сребро от различни проби на метала – 500 000, 925 000 и 999 000. Използва се и злато с висока проба – 900 000 и 999 000. Отсичат се и медно-никелови или изцяло медни монети. За разнообразяване на дизайна в някои серии възпоменателни монети се използват технологии за нанасяне на позлатяване, оксидация или отцветяване. Изработването на една монета започва с разработване на графичен и пластичен проект в ателието на художника, който участва в конкурс, обявен от Българската народна банка. От пластичните гипсови проекти се изработват инструментите за отсичане на бъдещата монета. Одобрените от управителния съвет на БНБ проекти за дадена монета се предоставят на монетния двор, по които в него се изработва инструментална екипировка за производството, както и образец, който служи за еталон за качество на бъдещата монета. Монетният двор, открит на 28 юли 1952 година, днес е собственост на Българската народна банка и произвежда всички разменни и възпоменателни монети на Република България, както и инструментите за тяхното отсичане. Подготовката на инструменти за производство на монети включва изработване на специални полимерни или метални модели. Впоследствие се изработва оригинален стоманен инструмент за монетата. За целта се използват високопрецизни редуцир гравир машини. Следва внимателна творческа ръчна гравьорска работа по създаването на перфектна и изящна гравюра по пластичните изображения и графичните елементи, текстове и орнаменти на проекта.
След няколкократно превеждане на редица стоманени инструменти един от друг по специална технология, с помощта на уникална 1250 тонна хидравлична преса, се стига до най-важният инструмент, така наречения маточник. Това е инструмента, от който се възпроизвеждат работните инструменти, необходими за отсичането на целия тираж монети. За изработка на инструментите за двете страни на дадена монета са необходими около 360 човеко часа високо квалифициран труд на екип от гравьори, стругари и матричари. Монетите се произвеждат чрез пресоване при специални условия и хигиена на производствения процес и работните помещения. Упражнената от пресата сила върху работните инструменти създава отпечатък върху повърхността на монетната заготовка. Инструментите отпечатват лицевата и обратната страна на монетата. В зависимост от размера на монетата се определя и пресовото усилие, с което тя се изработва. То варира от 50 до 100 тона за разменните монети и стига до 360 тона при възпоменателните монети. За да бъдат правилно съхранени възпоменателните монети, се поставят в специални пластмасови капсули. Капсулите не трябва да се отварят и монетите не трябва да се пипат с ръка.